В един свят, където животните живеят като хора, има едно малко лъвче на име Симба. Той не живее в джунглата, а в големия град. Сутринта започва с усмивка. Симба танцува по улиците, радвайки се на живота сред хората. Всички се усмихват, когато го видят. После си купува сладолед и се разхожда по крайбрежната алея, наслаждавайки се на слънцето и морския бриз. А когато дойде време за плаж, Симба се изтяга на хавлията, слага си очилата и си почива като истински турист. Вечерта го намираме на дискотека, танцува, смее се и празнува с приятели под ярките светлини. Но всяка звезда има нужда от почивка. Уморен, Симба се прибира в хотелската си стая. Прозява се, гушва любимата си играчка и се сгушва под завивките. И така завършва още един вълшебен ден от живота на малкото лъвче, което живее като нас. Защото Симба знае какво е да се радваш на малките неща. Като голям герой,